Добро утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0 на 2 март, вторник. Днешния сутрешен блок посвещаваме на националния празник на България, тъй като утре е празничен ден и дежурни екипи ще следят събитията и новините през деня. Тази сутрин всичко ще бъде свързано с историческата дата 3 март. Историка и главен уредник на Регионалния исторически музей Иван Каделева ще бъде тук, за да си припомним събитията, фактите и личностите около 3 март, националния празник на България. Освен това, очакваме Пламен Каракашев с един проект, който също е посветен на националния ни празник. Видяхме и прекрасната идея на община Бургас, моста, любимото място за разходки на бургазли и на гостите на града, да бъде осветен в цветовете на нашия трибагреник, както и за другите събития на 3 март. По този повод, тази сутрин няма да се занимаваме с новините, а ще ви пуснем програмата, специално направена за нас, както всяка година. Това вече е традиция на детска градина Златното ключе с патриотични песни и стихове, посветени на родината. Започваме обаче с прегледа на печата, тъй като тази сутрин имаме и черноморски фар. Добро утро, Бургас! Прекрасен ден ви пожелаваме! Черноморски фар с дата 2 март, вторник. Правим ток от 2 години, до 2 години от отпадъци. До 2 години трябва да стане възможно да се изработва електричество от отпадъци, тъй като Бургас ще има модерен завод, като в Мюнхен, Германия. Първата копка даде началото на строителството на новата анаеробна инсталация до 2 години или в началото на 2023-та. Това не е толкова далече. Се очаква да заработи тази модерна анаеробна инсталация, на която бе направена първата копка в Бургас. Виждате, кмета Димитър Николов разглежда модерния проект за инсталацията. При откриването на строителната площадка, освен него, присъстваха и кметовете на общините и на община Поморие, заместник кмета на община Несебър, заместник кмета на община Бургас, Весна Балтина, както и инженерите от проекта. Партньори по проекта са общините Бургас, Несебър и Поморие и те ще са съответно и ползвателите на инсталацията. Иначе и тук от Черноморски фар припомнят референдума в Несебър. Ние вече ви съобщихме новината. Над 70% от жителите на обзори съставните селища гласуваха за отделяне от община Несебър. И така вече община Обзор ще стане самостоятелна община. Сега малко по-надолу пък отиваме в община Приморско. В Приморско дават нов живот на черната мида, един деликатес, който ще се отглежда в ферма. На страница 9 прочетете за този бизнес проект. Малко по-надолу ГЕРБ тръгва към избори с амбиция за минимум 6 депутати. Виждаме тук на първа страница Димитър Бойчев, който беше гост и в Добро утро, Бургас. На страница 3 ще видите още община Поморие с бюджет от 32 милиона, бе близо 33 милиона. 32 957 хиляди лева. На страница 9 прочетете още за бюджета на Поморие, с какви приоритети ще бъде той. Бой след матч на Черноморец на страница 11. За този скандал подробно ви разказа Есмерай Ибрям от нашата спортна рубрика още във вчерашния Добро утро, Бургас. А тук един поглед към мартениците Пижо и Пендо на бургаския плаж. Тази мартеница обаче е от пясък и дори не е направена от българи, ами е направена там от двамата изключително атрактивни и интересни гости на Бургас, чужденци, британци или какви бяха точно, или от Скандинавието май бяха, но те вече поредица от интересни скулптурни групи направиха от пясък на бургаския плаж. Разбрали са колко е важен символ на мартеницата за българите и са направили и мартеничка от Пижо и Пендо.
Сега към труд, преференциите са силен кос и за последните в листите. Парламентът търси таланти по така наподобява името на известното шоу. Тук една от националните частните телевизии редуцира кадри от епизоди в популярно предаване заради Любен Дилов син, който влиза пък в влиза в листите. Жребият за номерата в бюлетините се тегли днес в ЦИК. Познати лица и от ефира, и от спорта, поп идоли ще видим до дни на партийните плакати и видеоклипове. Парламентарните избори на 4 април отново ще бъдат украсени от български таланти, които ще влязат в непривична роля на нови политици. И тук виждаме едни млади хора, устремени, усмихнати, поразголени, в смисъл по екипчета спортни. Те са от НАТФИС, от Театралната академия. И какво правят те тук? На снимката се вижда как студенти и преподаватели от НАТФИС се включиха в танцово предизвикателство Йерусалема Dance Challenge. И на открито пред сградата на академията, идеята тръгва от Южна Африка в края на 2019 и за по-малко от година се разпространява и споделя между хората от цял свят, като се превръща глобален израз на съпричастност, подкрепа и солидарност по време на битката с COVID-19. Защото заглавието, както е написано, студенти в акция срещу COVID-19 наподобява на лумпенските протести, които защитават конспиративните теории, че няма такъв вирус. Нищо подобно. Тук просто студенти, млади хора и преподаватели в НАТВИС искат съпричастност и обединение срещу тази страшна зараза. Контролни и класни стават дигитални. Онлайн изпити може да се въведат по две. До две години, прогнозират експерти, на страница 4 интервю с Красимир Вълчев от Министерство на образованието, което пък подписа меморандум с Google. Какъв точно и за какво ще разберете от вътрешната четвърта страница. Зелен пропуск за зелен хейвер. Коментар в рубриката Труд каза на Пламен Енчев на 12-та страница на вестник Труд, където веднага ще се досетите зелените коридори, където хората чакат с часове, ама буквално много часове чакат. Ето е тук темата. И накрая се оказват наистина за зелен хайвер. Не, че им дават хайвер, но в крайна сметка, знаете израза, нищичко не получават накрая. Да не говорим, че другите хора, по които са се записали при личните лекари, също са пратени за същия хайвер, който явно така се полага на хората, които в момента се опитват да се вакцинират максимално бързо. Станаха и конфликти помежду им, млади срещу стари, възрастните хора недоволстват, младите хора ги избутват и се вакцинират, а пък възрастните казват защо им е на тях вакцина, те не са застрашени. И изобщо настъпи една битка за вакцини, която лично аз, признавам си, не очаквах да се стигне до там. При това, което се вихреше съвсем доскоро в социалните мрежи, антиваксерски настроения, че се чудеха, ма какви били, ма опасни били, ма бързо били направени. Няма такова нещо. Бой за ваксини. Професор Йонко Кунчев, декан на юридическия факултет. Завършвам с това заглавие, което за мен лично е изключително любопитно. Той е в юридическия факултет на университета Черноризец Храбър. Търсим връзка между зодиите на убиец и жертва. Курс за профайлъри във Варненския свободен университет предизвика огромен интерес сред работещи експерти и студенти. Може би за първи път се включват зодиите на различните субекти в някакви научни, а не паранаучни, тълкования. Такива разработки отдавна има в Америка, в Русия също, напредналите държави. В България, за съжаление, все още се отнасят с огромно пренебрежение и смятат хората, които вярват в характеристиките на
зодиите за, относно поведенческите им реакции, смятат това за хумористично и се подиграват с тези неща, но явно не е съвсем така. Това е от прегледа на печата. Останете с нас. Продължаваме сега с програмата ни, подготвена специално от детска градина Златното ключе по повод 3 март, националния ни празник. Бе тази
неуморен, храбър, скромен, дигна гърдо весела. И умря за свободата на народа мъченик, но остана жив в сърцата българино най-велик. Когато газва Шипка, прав стани, защото Шипка е за теб светиня. Тя озарява миналите дни, утрото на твоята родина. 3 март 1878 година. България е свободна. Обичам те, земя голяма, тъй както си обичам мама. Обичам българските думи, защото са побояни думи. Обичам хубавите песни и приказките ни чудесни. И слушам как шумят веките в гласа на Рила и Пирина. Аз чувам моята родина. Добро утро, Бургас! Продължаваме в сутрешния блок на 2 март в нашето предаване, което е посветено на националния празник на страната, на България, 3 март. Тази изключително знакова дата за нас, която някои приемат като противоречива, но така или иначе ние винаги трябва да си спомняме за нея и да си припомняме събитията. Ако нещо сме позабравили или пък сме пропуснали, никога, никога не е в повече. Отново да поговорим за събитията, свързани с 3 март. Тази сутрин по този повод казвам здравейте и добре дошла при нас на Иванка Делева. Тя е главен уредник в Историческия музей в Бургас. Здравейте, госпожо Делева. Здравейте. Повода ни е националния празник. Утре всички ще сведем глава в памет на загиналите и ще си припомним за събитията, посветени на 3 март. Най-напред да ви попитам, все още ли текат спорове така между историците, доколко това е всъщност най-удачната дата
да празнуваме националния празник на страната. Знаем, че така има леки спорове, дискусионен е, както се казва, въпроса. Да, наистина. Продължават ли? Ми, да, просто защото колкото хора, толкова и мнения. Това се дължи на факта, че сега много неща се промениха и тълкования, свързани с отношенията ни с Русия и дали тази война наистина е освободителна или не е освободителна, защото Русия е имала някакви други цели, а ние в последствие, в резултат от войната, сме се освободили. Някои учени смятат, че не е най-удачната дата, по-скоро 6 септември, датата на съединението или даже най-много деня на независимостта, 22 септември 1908 година. Аз мисля, че всички тези дати са много хубаво, че те са наши национални празници. Но трябва да признаем едно нещо, че руско-турската война от 1877-1878 година е едно мащабно събитие, едно голямо, значимо за нас българите събитие. Това не може, няма как да се отрече, защото наистина България след това вече тръгва по своя път към свободата, към свободата да избират хората, да градят, да възстановят всичко това, което е било толкова много векове разрушено. Самия мироглед на хората се променя точно след освобождението. Това важи в голяма степен за нашия град. Така че, каквито и да са споровете, 3 март си остава изключително важна дата. Нека си припомним в крайна сметка събитията и от какво недоволстват най-много хората, които са против тази дата. Казват, тя е ощетяваща за България, без наистина да отдават значимото на факта, че от тогава България вече не е същата, т.е. тя от тогава тръгва наистина по своя път, но с какво тогава е ощетена България? Да, защото след войната Сан-Стефанският договор, знаем, той е предварителен. Действителният договор, заради който всичко се променя, е Берлинският договор, който е окончателният след приключване на руско-турската война. И тъй като този Берлински договор в много голяма степен предопределя много-много проблеми след това на нашата родина. И заради това, като че ли това е основната причина, и много събития след това се извеждат като резултат от Берлинския договор, несправедливия Берлински договор. Руско-турската война, т.е. в резултат от нея не се освобождават всички земи, не са свободни всички земи, населени с българи. Дори голяма част от българското население остава извън пределите на освободената България. Всички тези хора постепенно в годините, най-често насилствено от държавите, в които са попаднали, вече губят българското си самосъзнание и българският народ много по-малко остава в пределите на България. После заради това са Илинденско-Преображенското въстание, Балканските войни, Първата световна война, всички тези много важни събития за нас са следствие от Берлинския договор. Но, честно казано, когато наближи 3 март и въобще някаква историческа дата, всички се настройваме много любородно, започваме да четем повече и да спорим повече. Но действително трябва да се помни, че свободата и освобождението не е една дата. Тя е много дълъг процес, в който ние българите сме имали много активно участие. Трябва да се върнем и в годините назад. Нищо, което се случва, никое събитие не е един ден. То винаги е предшествано от други събития, които са много важни. В нашия случай, за да се стигне до освобождението, още започваме от времето на будителите, на всички книжовници, свещениците, учителите, които са направили така, че да се създаде един дух на отрицание вече на това робство или владичество. На българско самосъзнание. На българско самосъзнание. След това Раковски, Левски, безспорно ролята на Левски е огромна за това
днес да сме свободни. Всички революционери след това, априлското въстание, най-драматичното събитие в нашата история. След това трябва да се отчете и винаги ми се иска да го повтаряме. Много се радвам, че и вие така започнахте да си припомним. Да си припомняме непрекъснато, защото имаме склонността да забравяме. Миналото като цяло, то се възпроизвежда след това спрямо сегашната гледна точка. Много от нещата се забравят. Не може едно към едно да се запази. Затова е хубаво да се припомнят тези събития и хората, най-вече хората. Защото българите казват, че над 50 000 са българите, които са взели участие в руско-турската война. Не само като опълченци, но също хората, които са били водачите на руските войници през проходите. Осигурявали са им храна, вода. До голяма степен са им помагали да ги ориентират откъде да минат. Помагали са им с жива сила, т.е. много често се е случвало, ако хората са гледали гравюрите, рисувани по време на войната, под тези тесни планински проходи, конете с целия им товар и обоза и всичко не може да мине. Разпрягат се конете и се впрягат воловете и българите вървят, за да показват пътя. Това е изключително важно. И дори самия генерал Гурко, най-заслужилия, може би, руски офицер от това време, казва, ако не бяха тези, това са точните му думи, ако не бяха тези мрачни и мълчаливи българи, които да ни осигуряват топла храна и вода, които да ни осигуряват тази животинска сила и самите те да показват пътя, нямаше да можем да се справим, защото преминаването на проходите е ключово за изхода на войната. Дори и турските офицери казват на руснаците, на българите и камъните им помагаха. Просто защото те са си на своя територия. Да. И за чиста идея се борят за своята държава. Наистина всеки камък помни тези събития и ние не трябва да ги забравяме. Най-светите места, не случайно Шипка е това място, което отново въпреки пандемията ще събере хората, въпреки че няма никакви събития, се стичат от цялата страна хора с една жажда наистина да се поклонят пред тези събития. В този смисъл вие казвате, не е подарена свободата ни. Не е подарена свободата ни. Заслужили сме си я, защото ако малко по-се задълбочим в мислите си и се върнем назад, както говорихме този мироглед, това са 500 години, в които всичко е било, всичко имам предвид, хората, националностите са били една аморфна маса. Много е било трудно да отличиш кой е българин, кой е грък, кой е арменец, турчин в тази огромна империя. Империята така се е отнасяла държавата към християните, така постепенно с поколенията и те така свикват да мислят за себе си. Много е трудно било да се достигне отново до там, да се върнем кои сме ние българите и да се отново този стремеж към връщане на българщината. Много трудно е било. Просто ако се замислим, ще осъзнаем, че наистина огромна е ролята. Всички тези хора на ръка са ги преписвали тези книжки на Паисий, на Софроний. Предавали са ги, светини са били за тях. После с въоръжаването преди априлското въстание. Всички войводи, четници, те не са били никак ограничени. Те са били много интелигентни хора, с много добра военна подготовка и стратегически са били подготвени. Хаджи Димитър, Стефан Караджа, те са осъзнавали, че отиват на смърт. Просто са знаели, че трябва да се случи нещо, за да може целият свят да обърне внимание на този народ, който толкова години не съществува. Той си е тук и има много величествено минало, което си оказва у нас като знания, като всичко, което имаме, като наследство. Като наследство, да. Точно така. Всички тези неща, за които разказвате госпожо Делева, тук нека да поканим, тъй като утре празничен ден, утре по принцип не се работи, но музеят ще бъде отворен.
да ги поканим на една документална изложба, където всички тези събития могат да ги съживят и родители с децата да разкажат. Кажете къде, от да. Кога? Изложбата сме я нарекли Пътят към свободата, точно заради това, за което сега си говорихме. Изложбата е подредена в Историческия музей на улица Лермонтов 31. Той ще бъде утре отворен за посетители без билети, със свободен вход от 9 до 17 часа. Каним всички, които имат желание да разгледат, да научат повече. Целият музей, цялата експозиция може да бъде разгледана. И радваме се, че в последните години идват много семейства с малки дечица, които самите родители целенасочено са дошли в музея. И защото нашия музей е посещаван от хора, които наистина са тръгнали, за да дойдат в Историческия музей. Той не е на централна улица, малко в страни е, т.е. идват хора, не, които така, наистина се интересуват. Мимоходом, минавайки да. Оттам да се да. Отбият, и, а с да. Тази цел с идея? Тази идея за това родолюбиво възпитание на децата и чуждите туристи също биха искали да разгледат и да узнават много за историята на нашия град. И също на хората, винаги ми се иска това да казвам, на хората трябва да се обръща внимание, на хората, които всичко това са направили, за да ни има нас. И сега, като че ли, много се говори за това, ама то си е така, в голяма степен осъзнахме какво е свободата, когато ни отнеха много неща, възможността да си общуваме и възможността да излизаме навън. И като че ли тогава, може би, повече сега ще ценим и такива дати, като 3 март, с които можем да се похвалим, че да, ние сме свободни, защото и днес още има хора по света, които са във война, непрекъснато, които са, някои са изключително зависими поради бедност и други причини. Трябва тези неща и да живеят помнят. Тежко и трудно. Да. Ние сме това, което сме благодарение на всички, на поредицата, както вие го нарекохте, на този процес, да. Дълъг процес през годините, който успява да опази нашата идентичност като българи. Всъщност, да, може би не само поради това, че сега не сме толкова свободни да пътуваме, а и точно заради това можем да оценим вече какво означава да си направиш държавата, защото вече по-трудно можеш да отидеш на почивка някъде или пък да се изселиш, да заминеш да живееш някъде другаде, като че ли все по-трудно ще става това. Затварят се богатите държави, вече не искат такива хора като нас, затварят се и към мигранти и като че ли, може би вече ще оценим и държавата си по-добре, не само свободите си и правата си. Надявам се, да, защото всеки, който се е сблъскал с това да бъде в чужбина емигрант, да има близки в чужбина емигранти, знае, че никога няма да станеш свой на тези хора. Никога няма да могат да разберат какво има вътре в теб. Просто те са съвсем друг менталитет и бих казала, че не работят повече от нас, не правят много неща повече от нас. Просто ние трябва малко повече да си повярваме и наистина да си оценим мястото, в което се намираме. Вярвам, че ще стане, просто не е лесно. И последно искам да кажа нещо, за да не бъда криво разбрана. Българите пазят паметта. Българите, имам предвид, такива като нас. Не говоря на политическо ниво, съвсем различни са нещата. Българите пазят паметта за тази война, за Русия и за нейната помощ и за всичко, което руските войници правят, защото те наистина дават много жертви, те наистина извършват мъжества от храброст, чудеса от храброст и проявяват мъжество. Всички ние на този ден все пак се покланяме точно трябва на паметници, да, които са руски, на руски войници загинали, да. И вярвам, че ние сме, защото обикновените хора на обикновено ниво, които си общуваме, да. То е така. И в музея са идвали руснаци много, някои от тях идвали са роднини на полковник Лермонтов с уважение към нашия музей, че
пазим паметта му. За това, че улицата е кръстена на после, той става генерал на него, да. Имаме и много други улици. Главната улица Александровска, Гурко, имаме улица Скобелев. Въобще паметниците в Морската градина и другите. Паметта се пази. Просто е хубаво нещата да се гледат от различните страни. Да не бъде едностранно. Обективно, разбира обективно. Се, не да задълбаваме в някакви... Българина много обича да покаже, че той знае някакви неща, дето нали, някой друг не ги знае. Всъщност не е толкова важно. Ние наистина обикновените хора знаем, че там са загинали други обикновени хора като нас. Да, Русия може би е имала имперски интереси. Тя със сигурност там държавниците са имали интереси, но тези хора, които са умирали, те са си давали кръвта не за имперските интереси, а там, където са ги пратили именно да воюват за една държава, за един народ, за българския народ. Точно така е. И в другата крайност, както тук сега леко обобщавам разговора, да не изпадаме, и в другата крайност пък да смятаме, че свободата ни е подарена, както разказа и госпожа Делева, и мина през всичките векове на пробуждане и на този процес на освобождаване на вяра, които в крайна сметка са ни върнали там, където сме и днес, в нашата България. Макар и по-малка, но наша. Благодаря ви, госпожо Делева, за събитията, които отново си припомнихме. За мен лично винаги е вълнуващо, дори всяка година, отново и отново да си ги повторим, да се върнем и да се поклоним. Желая ви успешна работа. А вие останете с нас. След малко продължаваме по темата с госта ни и с едно патриотично събитие. Пламен Карашев ще бъде тук. Останете с нас. Добро утро, Бургас продължава. Както вече ви казах, целият ни сутрешен блок днес на 2 март е посветен на националния ни празник. А след като се върнахме към събитията с историка Иванка Делева, сега казвам здравейте и добре дошли на две момчета, патриоти. Започвам с Пламен Карашев, който е организатор на традиционното вече българовско, не българско, българско шествие, което мисля, че идва от името на Българово. И Атанас Киров е тук. Той пък е президент на New Race MCC. Това е мотоклуб, нали, господин Киров? Точно така, да. Тъй като съвместно вие сте партньор на събитието, което ще се организира. И сега към Пламен Карашев се обръщам, за да припомним за това как започна всичко. Кое поред е това българско шествие, посветено на националния ни празник 3 март? Първо, добро утро на вас и на вашите зрители. Честита Баба Марта на всички българи. За четвърта поредна година аз с моето семейство организираме българско шествие. За втора поредна година имам честта господин Атанас Киров и тези така родолюбиви и хубави момчета от New Race да бъдат мои партньори. Тъй като мисля, че миналата година се представихме доста достойно съвместно като екип. Обединихме както мотоциклетисти, така и автомобилисти. И направихме наистина едно вълнуващо автомотошествие до град Българово с подкрепата на ОДМВР на град Бургас, на които искам да благодаря на пристанище Бургас, господин Димов, за това, че ни дава територията домакин кметство Българо и община Бургас в лицето на господин Димитър Николов. Тази година за... Кое порете? Тази година за четвърта поредна година. Четвърта. И мисля, че тази година е малко по-особена за всички нас. Спрямо оглед пандемията, която преживяхме. И за нас най-важно е това, че може би петвековното робство и политика на насилие върху българския народ и неравноправието, в което сме живели, не са били, могли да причупят бляна и така желаната свобода на българите. Не са били причупили българския дух. Съвместно сега ние всички искаме да покажем, освен да отбележим националния празник на България, да почетем паметта на всички посечени християни в храм Светия Атанас и през 1878 година, но да отключим както в себе си, така и в другите хора, които по някакъв начин са засегнати от пандемията, силата, волята и непокотимостта на българския дух.
Също така е много важно за нас да вдигнем гордо българските знамена, които само на няколко стотин километри от нас са поругавани, палени и така по този начин да защитим честта и авторитета на българското знаме. Да, Българово е особено чувствително на тема освобождение и свобода, тъй като точно там действително е косница с много жертви. Абсолютно. По време на освобождението, знаем къде е. На освобождението, когато полковник Лермонтов навлиза, заварва, както по голяма част вече знаят, почти цялото село изколено, избито в самия храм. И самия храм е косница. Да. И като, как да кажа, ние като ни съвремени българи, хора, които живеем в модерния, в новия свят, обичаме да гледаме напред към светлото бъдеще, но същевременно обичаме и да съхраняваме славното минало. Защото ако човек не живее с любов към родината си, за мен той няма никаква стойност. Така е и тук може да отбележим, че храма Светия Атанасий е изключително добре поддържан, но прекрасно място, където идват много и туристи, и гости да се поклонят на тази костница. Цялата идея на нашето семейство като цяло за българското шествие беше да покажем чисто символично големия град, ние като жители на големия град, на 3 март как се връщаме символично към малкия град, към корените си. Затова организираме шествието, което тръгва от Бургас, по наистина един много културен, дисциплиниран начин. Съвместно, пак казвам, с институциите, на които искам ужасно много да благодаря, защото времената, в които се намираме, наистина са много тежки. Тази година с господин Киров и съвместно с ОДМВР на Бургас, с общината, с абсолютно всички сме се срещали неколкократно. Аз като организатор и той като партньор сме спуснали в цялата организация безкомпромисни мерки, защото най-важното е живота на хората. Ако ние не се пазиме съвместно, нали, няма никакво значение дали има празник или не. Ние трябва да се пазиме, да, трябва да вдигнем духа на всички, за да продължиме напред, но това наистина трябва да го направим с абсолютно спазване на мерките, които са спуснати от Министерството. И с един добър пример. Задължително. За това е нашата идея. Искам вече да включим и господин Киров тук, говорейки за това партньорство. Господин Киров, да кажете от кога мотоклуб New Race MCC се включва в това шествие? От самото начало ли сте заедно? Да, от самото начало сме заедно, като вече това ще бъде третата година, в която сме партньори. Благодаря на Пламен, че така ми гласува доверие. Надявам се да съм го оправдал. При поканата още първия път, когато бяхме само гости, беше така много интересно за нас, нали, защото ако смея да твърдя, че аз не знаех за това какво се е случило няколко километра от Бургас. Да, за тези събития. Въобще не знаех. Да. За мястото. Докато, понеже сме приятели от години, така вече като беше направил това със семейството си, поканена, просто като гости. Седнахме, поговорихме. Така... Хареса ви идеята? Ами да, да. Целият мотоклуб сме така доста сериозни родолюбци. Хареса ни, след това той предложи да станем и партньори, да включим мотори, като първата година, т.е. втората година на събитието бяхме много малко, бяхме част от клуба и вече надграждане. Като миналата година, специално миналата година, беше нещо брилянтно. Колко се включихте тогава? Ами над 250 мотора бяха миналата година. Тази година се очаква да бъдат още повече. Впечатляваща гледка. Включени са, поканени са всички бургаски мотоклуби, които откликнаха. Имаме много обаждания от свободните мотористи, всякакъв вид свободни мотористи, защото има и групи като Riders Team. Всички бургаски мотористи са добре дошли. Моята молба, за да изпреваря вас, е просто да спазват всички противоепидемични мерки, да спазват указанията, които ще им бъдат дадени, за да няма проблеми. Като цяло да празника да си бъде празник. Наистина, аз точно това щях да попитам, защото звучи толкова мащабно, че чак малко притеснително, в смисъл, че това са много хора на мотори и организацията действително трябва да бъде брилянтна, перфектна. Вижте, когато правиш нещо с любов и с желание, няма от какво се притесняваме. Да. Лично ние не се притесняваме, аз не се притеснявам, поемаме отговорността. Защо? Защото сме направили абсолютно всичко, което е по силите ни съвместно с институциите, за да бъде по някакъв начин спазване тези правила. Има сектори само за автомобилисти, има сектор само за мотоциклисти, има специален сектор, който да е за хората,
който е огромен, който няма право да влиза абсолютно нито един автомобил или мотоциклет, за да може хората да имат отстояние, да бъдат с маски, да го направим така, за да бъдем наистина за пример. Как едно наистина родолюбиво събитие на един наистина голям ден за нашата родина може да бъде направено, да не бъде прекъсната тази инициатива и тази организация вече традиционна, да го направим, да съществува, да го има, но наистина да спазим всички мерки. И ще го направим. Освен това, самия факт, че сте на открито, няма какво толкова да се притесняваме специално от към... Можехме да се притесняваме, ако не решихме да отстраним цялата фолклорна програма. Защото ако имаше фолклорна програма, ако беше се извило това голямо традиционно хоро, което господин така Киров, Атанас Киров, доста добре умел така започна да го играе всяка година и побежда всички мотоциклетисти и всички гости. Става наистина едно невероятно хоро. Това е истината и ще става все по-голямо. Господ с нас от тук нататък. Изненадите са много големи. Програмата искам да ви кажа, че за напред имаме включвания и желания, записвания на групи и на хора от в нашия район, които с голяма любов и сърце искат да участват. Ще го направим това нещо. Да сме живи и здрави. Господ с нас до година. Да няма такива засилени мерки, ще бъде един изключителен празник и пример за цяла България, Бургас, Българово, ние като организатори, като партньори да направим нещо наистина истинско и стойностно и достойно. След малко ще се върнем на това как точно ще протече всичко, но пак се връщам към господин Киров да ни разкаже малко за мотоклуба, от кога съществува, какви хора сте, колко сте... С какви професии, така, то е ясно, че основната страст са моторите. Да. Но... Вече 5 години е клуба. Всякакви са професиите. На всякакви има възрасти. Има и полицаи, и бизнесмени, и всякакви са. Свързвана любовта, то това беше и идеята за създаването на клуба, когато създавах аз клуба. Това беше идеята. Едно голямо семейство. Т.е. да не ти се налага да се чудиш на кого да звъниш, а да знаеш, че ще звъниш. И като звъниш от другата страна на телефона, да няма колко е часа, ами да казват къде си. Да, за да, ако не дай си Боже, трябва помощ или пък да някакво хубаво събитие пък да има. Колко сте в мотоклуба в момента? 9 човека сме в момента. Само 9 човека? Еми те влизат и излизат. Да, това е ядрото. Те са 9, но са за 90. Това е ядрото, да. И около вас се събират останалите, които ще се включат в шествието. В клубите влизат и излизат хората. Да. Някои не успяват. Не могат да се справят с задачата да са в клуб. Не, много лесно. Искат да бъдат по-свободни, понеже при нас в мотоклубовете има правила, които трябва да се спазват. Да. Има хора, които това не могат да се справят. Не, че не искат, просто понякога не могат. Да. Имат събрания, които трябва да се провеждат. Някои хора... Събития такива... Да. Различни. Идеята е, че примерно не може да се справи поради проста причина. Дали ще е семейство, дали ще е бизнес, работа. Нещо го разбира. Оцеляват само силните, има една песен на Рап нация. Песен на Рап нация, дано да гледа Георги Стоянов. Сега да ни кажете как се подготвяте конкретно за шествието, защото казахме със знамена това. О, да. Много ефектна гледка. Подготовката е... подготовката започва от както свършва предното българско шествие. Тоест, тя не спира. За да се надграждаме самите ние. Със знамена, с грешки, които отстраняваме които са били, отстраняваме ги в последствие. Има ли някаква специална като хореография, нещо винаги. Как се подреждате? Разбира се, че има, да. Има, да. Винаги има, но това става на събранията, които водим. Включително, да, когато водим събрания, разбира се, водим няколко събрания с мотоклубовете, говоря. За мотоклубовете, да. За това има, не можем да ангажираме свободните мотористи. Не можем да ги ангажираме да идват постоянно на наше събрание, затова ние ги викаме минути по-рано. Те много бързо ще разберат за какво става въпрос. Самото подреждане, кой абсолютно, ще, да, да. Кой е водача, кой кого абсолютно, следва, да. На какво разстояние, въобще строга дисциплина. Но, абсолютно. Аз съм благодарен за миналата година. Беше брилянтно. По двойки, нямаше изпреварване. Няма вдигане на гуми, защото това е празник, нали? Не е шоу. Точно така. И ние трябва да се съобразяваме с това нещо. Safety first, както се казва, безопасността на първо място. Ако направи бела да падне,
Всичко се проваля. Една грешка, всичко една грешка и се проваля абсолютно всичко. Ние трябва да бъдем. Ние сме с него безкомпромисни в това отношение, включително сме го казвали на. И продължаваме го казваме. И това не е само за автомобилистите. Също така ще има инструктаж. Извинявам се, това не е само за мотоциклетистите. Да, за автомобилистите. Ще има инструктаж, абсолютно. Разкажи ни сега. И за автомобилистите, всъщност тях, кога ги включихте? Ами ние стартирахме реално с тях. Аз тук искам да спомена, че реално нашата... То стартира като автомобилно, така ли? Автошествие, да. Дори бяхме доста скромни в началото. Да. Доста хората така дори не го взимаха на сериозно, дори с присмех, но няма значение. Мене и моето семейство това по никакъв начин не може да ни спре. Дори напротив, ние сме последователни хора, каквото хванеме и го надграждаме с година на година. И с времето искаме да покажем наистина стойността на едно нещо. И освен практичността, така и стойността. Това е много важно. Господин Киров от самото начало с мен дори беше с автомобила си. Да. Първата година искам да ви кажа, че валя хубав дъжд. Зверски дъжд. Хубав дъжд валя, за предпочитане но... е била кола. Не, аз ще ви кажа нещо. Това, което съм указал на него, което казвам на всички, понеже аз съм организатор, а аз съм човек, който следи много стрикт на своите принципи и не ги погазвам, и му казах на него така. Аз те каня като мой партньор, защото ти си достоен за това нещо, защото ти се доказвал. Аз не целя и не искам грандоманщината. Дали ще бъдем само моето семейство и ти, и твоето семейство, и клуба ти, или ще бъдем 5000 човека, за мен това е еднозначно. Но, когато... Нали за това сме българи горди, за да сполутяваме да и приобщаваме други, да се обединяваме. Затова той като професионалист в средата, която е, приобщава и кани други мотоклубове, на които искам искрено да благодаря наистина за реда, дисциплината, това, което направиха миналата година, спазването на правилата, аз съм сигурен, че тази година те ще го надградат. Точно защото така. Това наистина не е да се показваме да въртиме гуми. Това наистина е един достоен празник. Придвижваме се в колона автомобили, мотоциклисти и автомобили. Никой не изпреварва. В колона по един, само в дясна лента, 40 км градски условия, 60 км един извънградски условия. Отпред полицейски автомобил, отзад. За да може без инцидентно да преминеме град Бургас, улиците на град Бургас, централните улици на град Бургас, съдействието на ОДМВР Бургас, да спазваме живота и на всички хора, които са на пътното платно. Всички участници в движението. И да покажем нещо красиво. Точно така. Време е да кажем вече как ще протече тази година и какво ще е различното, откъде тръгвате, какво ще видим тази година. 9 часа започват колоните, в смисъл всички гости са добре дошли на Морска гара в Бургас. Там наши стюарди започват да насочват автомобилите и мотоциклетистите в строго определени, на строго определени места. Ще има нотката, задължителната нотка, искам тук да отбележа, че за първа година, за първи път в историята дори на бургаския фолклор, около 30 именити гайдари в град Бургас ще се обединят с тяхните ученици и ще повдигнат духа наистина така, както заслужаваме всички ние. След което ще къде бъде... ще бъдат на Морска гара Морска гайдарите, Морска но няма гара да бъдат на мотори? Не, те са си на строго определено място, имаме си знаменоски, които, да ви кажа честно, символ на 3 март е българското знаме. Ние, нашия фокус е върху... То ще бъде върху, да, то ще бъде основния фокус. Основният фокус е едни красиви 6 момичета, родолюбиви, които са облечени с автентични народни носии, които... Райни княгини. Райни 6 княгини, райни княгини. Които наистина държат много голям байряк, български байряк, които го държат. Така споделяли се мисля, че се поплакват, защото сигурно голяма адреналина е много уникална. Чувството 30 гайди да са зад гърбата, защото те са първи. Знамето на първо място, гайдите и оттам нататък сме мотори, автомобили. Ще бъде прочетен инструктаж. Кмета господин Димитър Николов в 10 часа ще дойде, за да даде старта на шествието и под полицейски ескорт, дисциплинирани, културни. Продължаваме какъв маршрут, къде ще мине? Улица Буир, улица Демокрация, посока път 1-6 през квартал Ветрен на разклона за град Българово, където ще навлеземе с една изключително вълнуваща и така красива хореография, която не мисля да споменаваме, защото изненада за всички гости на мероприятието. Аз имам само една молба като за последно. Моля всички да спазват закона за движение по пътищата и да изслушат и да разберат нашия инструктаж. На мен и на господин Караш. Аз да ви кажа, след като ми обяснихте всичко, почти не се притеснявам вече за вас. Дано останалите участници в движението да спазват всички правила и да се съобразят, че се случва нещо, че има такова интересно, важно събитие, посветено националния празник. Дано няма изнервени водачи, както винаги знаем по
Ако мога я само да кажа нещо, понеже искам да се обърна към абсолютно всички граждани, към всички българи. Този празник е за нас. Лично на мен като организатор можеше да бъде забранен и отказан. Институциите са максимално толерантни към нас. Имаме огромната подкрепа. Аз не искам тази подкрепа да бъде разочароваща от нас към тях. Напротив, искам и да помоля абсолютно всички. Разберете, важно е. Присъствайте с маски и спазвайте дистанция. Това е апела към абсолютно всички хора. Няма да допуснем съвместно ние като организатори да има. Направили сме всичко максимално, за да дигнем духа. Просто приемаме, че тази година е малко по-особена. Спазваме реда, дисциплината. Показваме уважението, любовта си към България по малко по-различен начин, но не по-малко достоен. Ще бъде по-достоен от всякога, но ще спазваме реда и дисциплината. Маски, отстояние. Е, това трябва да е българина. Е, това трябва да е България, да бъдем свободни, да бъдем патриоти, да бъдем горди българи, но да се научим Бога ми малко повече да спазваме правилата и по-дисциплинирани да бъдем. Вие давате отличен пример за това, така че дано повече българи да се променят в тази посока. Дай Боже. Благодаря ви, че бяхте гости с поредното българско шествие, четвърто поред. Пламен Карашев, основен организатор и неговото семейство на събитието. Атанас Киров от мотоклуб New Race MCC, партньор на събитието, също още от самото начало. Разбрахте за какви изключителни гледки ще става дума по време на това шествие. С гайдите му, с байряците му, 6 трайни княгини ще поведат на морска гара Бургас. Наистина не е за пропускане. Бъдете там, за да покажете и вие, че сте горди българи, но без блъсканици и с маски. Абсолютно. Обобщих разговора ни. Абсолютно. Благодаря ви, момчета. Желая ви на добър час. А ние продължаваме в предаването с Есмера и Бриан и спортната ни рубрика «По-интересното и любопитното от спорта». Пред празничния ни Добро утро Бургас продължава с по-любопитното и интересното от спорта. Здравей, казвам на Есмера и Бриан. Здравей. Есмера, започваме с регионалните новини от борбата. Какво се случва там? В спортна зала Бойчо Брънзов, нашите домакини, отборите на Черноморец и на Бургас, печелиха общо 7 отличия на държавното първенство по борба за момичета и кадетки. Ето може да видим снимки. При кадетките бронзовите медали извоюваха представителката на спортен клуб по борба Пепа Тинкова в категория до 73 кг и състезателките на Черноморец свободна борба Несрин Сюлейманова в категория до 53-та и Анна Мария Петрова в категория до 57 кг. Да кажем само, че в битката при момичетата с актив от 60 точки, трето място в отборното класиране спечелиха състезателките на Бургас, на спортен клуб Бургас. Десислава Делчева зае четвърто място и след това само да кажем, че в четирите медала останаха притежания на състезателките на Черноморец, които носители са Павлина Стойчева с сребро, Симона Стоянова с бронз и Александра Маринова също с бронз, Вентислава Пумпакова и тя също е с бронз до категория до 58. Така смятам, че състезанието в Бургас приключи с изключително добро представяне на домакините. Да кажем само, че участие взимаха 70 девойки от 27 клуба и при кадетките 67 състезателки от 30 клуба. Винаги е много оспорвано. Самата Станка Златева, както видяхме на снимката, тя също беше в Бургас. И така, защото дигна от нейния, престижа. Да, от нейния клуб, пък нейната за най-технична състезателка беше обявена нейна състезателка София Тенева. И мисля, че е нормално все пак Станка Златева да я подкрепи. Да те тренира по-скоро. Да, да. Няма как и ти да не станеш, ако имаш необходимите качества и данни. Смятам, че... Тя няма да си избере случайен човек да тренира. Да. Подкрепя. Това е от борбата. Наистина големи успехи за Бургас. Пожелаваме им още по-големи. Сега продължаваме обаче с едни наистина много любопитни неща и интересни.
Сега ще видим най-богатите съпруги в спорта. Ще видим... Трудна класация. Трудна класация. Те всичките са богати там. Те не са богати, защото мъжете им са богати, а самите те са успели. Тоест, ще погледнем към футболните съпруги. Да. На първо място, разбира се, сега ще видим коя е. Това е Виктория Бекъм. Тя е най-богатата футболна съпруга в класацията. Ето, това е Виктория. Всички я знаем от бившите Spice Girls. Да. Тя със своите 360 милиона паунда е далеч пред останалите. Но тя още от групата ги има. Но все пак не е по-богата от съпруга си. Не е по-богата, но това си лично не е постижение. Постижение, да. И след нея пък се нарежда певицата Шакира. Тя е с 220 милиона. Знаем, че тя е съпруга на Жерар Пике, който е футболист на Барселона. Знаем, че тя е певица, нейните доходи са от пеене. Да, тя също е много успешна, много атрактивна дама. На трето място е Колин Руни. Тя е пък жена на футболиста Уейн Руни. Тя фотомодел ли е? Каква е? Не, тя се занимава с... модни колони на знаменитости, тя ги такова. Клоузер, ли как се казват, се водят, се занимава с мода. Качва им снимките, всъщност ги оправя и ги качва на DVD разни носители и такива неща. С това се занимава изобщо тя. Изобщо не знам как се нарича това. Някаква модерна, иновативна професия, която явно и носи много добри доходи. Ами с упражнения, които се занимават, тя създава упражнения, които ги качва на DVD и след това и като някакъв детски автор също бе, общо взето се занимава с... Креативна личност общо. Да, но в топ 10 влизат още Джорджина Родригес на Кристиано Роналдо. Тя пък с какво се занимава? Приятелката ми, тя доколкото знам е модел. Тя е модел? Да. Другите, които са на Кристин Лампард, на Фланк Лампард, жената Ориана Себатини, на Пауло Дибала и така нататък са останалите, но те вече с много разлика Виктория Бекъм е тя на първо е много място. Напред. Да, с 360 милиона, нали, 220 някакси да се сравнят, а третото място е само 14 милиона паунда. Да, наистина голяма разлика. Да, между първото и третото място, пък вече в десетката надолу са още по-малко, но просто първите две са видно... Но интересното за мен е, че е несравнимо с доходите на техните съпрузи, които пък там се вече... говори за едни цифри. Там няма как да се случат нещата. Да се сравняват с тях. Да, няма как. Но сега ще покажем една много интересна картичка с автограф на баскетболната... Където също става дума за много пари. Баскетболиста на Далас Лука Дончич. Тя е продадена, ето това е с неговия автограф, продадена на аукцион за сумата от 4,6 милиона долара. Което... И какво е толкова на тая картичка? Интересното е, че тази картичка е закупена от магазин във Флорида през 2019 година, само за 400 000 долара. Само? Да, но вечерта на 28 вече февруари продажбата е окончателно от сумата от 4,6 милиона долара. Е тази картичка и това е най-скъпо продаваната картичка в историята на баскетбола. И втората в историята на спорта, рекорда все пак принадлежи на картичка от далечната 1952 година с автограф на бейсболиста Мики Ментъл, която е продадена за 5,2 милиона долара. Всъщност това е втората, но за баскетбола е първа. Така че... Ами, един познат казва, няма здрав народ вече, но това е една друга тема. И като им харесва, и като ги имат най-вече тези пари, ще имат и любимите си сувенири. Тя, предполагам, тази картичка ще стои затворена. Някъде. Никой няма да я вижда. Може и да я изложат, но не се вярва. Най-вероятно някой копие, за да платиш толкова пари. И я слагаш в един трезор и това е. Както е, между другото, и с картините на големите художници класици, които стигат някакви светлинни суми. И са оценени на големите там Ван Гог, да не ги изреждаме, кои
Те също са затворени някъде. Оригиналите стоят, а ние виждаме копията. Да, но така, безумието на човечеството няма граници, както и възможностите му, на които често се дивим тук в сутрешния блок. Ще видим ли нещо такова в забавния клип? Забавният клип е в другата крайност, при едни хора, които нямат възможности. Става въпрос за Африка, но ще погледнем едни бъдещи, да кажем, футболисти, как се запознават с футболната топка, така че нека да видим. Да видим. Усещам, че са... Да, ето как за първи път с магията на топката се срещат. Може би едни бъдещи футболисти, кой знае, макар че в тази бедност, която живеят, труден е техния живот. Винаги се удивлявам на това, на колко малко им носи радост и как наистина се забавляват от сърце. Да. И колко са щастливи, въпреки немотията, която има. Смятам, че там и като болести, нали, като здравеопазване, нямат нашите възможности, от, да кажем. Но въпреки всичко, някак си те успяват да го направят. И когато направим паралел с тази картичка от 4,6 милиона долара и една такава усмивка, не знам. Може би без коментар трябва да го оставим това и всеки един да си направи заключението. Пък аз отново за пореден път да кажа, големия спорт не трябва да съществува. Нещо, с което Есмерай не е съгласна. Пак казвам, това е лично мое мнение. Наистина, може би не точно по този начин, с тези светлинни суми и милиарди, които се разиграват в големия спорт, а в същото време виждаме жестоката бедност, която цари някъде. Но, пак казвам, светът е едно странно място за живеене. Целият ни сутрешен блок тази сутрин беше посветен на националния ни празник, който отбелязваме утре. Запознах ви с част от събитията, така че можете да се включите в тях, можете да заведете детето си на тази изложба в Регионалния исторически музей, където ще ви припомнят събитията, свързани с 3 март и датите след това и как България, целият процес на извоюване на свобода и независимост, както и мото автошествието, което ще се състои българово, всъщност не е българово, а то е българовско шествие. За четвърти път ще се състои то. То тръгва от морска гара Бургас с едно невероятно и атрактивно събитие с гайди. 6 райни княгини с огромни избродирани национални флагове на България. Самите мотористи ще развяват националния флаг на България. А шествието ще се води от една райна княгиня, също с националния флаг. Гайдари ще има, както разбрахте. Катя Кирова ще поведе цялото това чудо по редовния, традиционния вече всяка година маршрут, който ще стигне до Българово, до костницата на загиналите за нашето освобождение. Сесмерай, ви желаем прекрасен ден и утре от сега честит национален празник. Довиждане до четвъртък.